Здравейте на всички! Днес ще готвим узбекски пилав. Значи и за това ми трябва 1 кило месо. Значи всичко ще готвим едно към едно. 1 кило месо, 1 кило лука, 1 кило морков и 1 кило рис. Ето така. Режеме на такива парчета месо. Вижте какво меко, крехко, идеално. Айш. На такива парчета. Може даже още по-малко. По-бързо да се приготви. Месото доста крехко, мекичко. Идеално. Вижте как реже. Ето такъв нож за лов. Лезвие горе-долу 13-15 санта. Ето така. Месото телешко от телешки врат. Прогряхме хубаво тенджера и наливаме равномерно масло. Горе-долу 200-300 грама на 1 кило месо. Маслото трябва хубаво да се нагрее, за да можем да запечатваме месото. Зам сок да се остане вътре. Маслото много хубаво трябва да се стопли. Ето така го правим. Как да проверим готово ли масло, горещо ли или не? Взимаме едно такова месенце и хвърляме го. Виждаме, че маслото се нагря много хубаво. И сега можем да пратим всичкото месо нататък. Ето така. Да го запечатваме. И бъркаме. Много идеално. Даваме по-малък огън. И така. Запечатваме месото, зам да има сок вътре. И го правим до златисто състояние. Красота. Виждате ли, че месото не се залепва до тенджера? Това означава, че тенджера много хубаво направен. Това е чугун. В чугун може да се правят такива неща. Ето, идеално. Телешко, много крехко. Значи пилав може да се прави от телешко, от агнешко, от пилето. Обаче ние обичаме да правим от телешко. О,
ми се получи. Дордето месото се пържи, подготвяме лука. Лука може таки на кальцата да ги правим. И значи дордето месото малко се приготви. Значи след това слагаме лука. След лука слагаме моркол. Моркол задължително трябва да бъде рязан така, на пръчките. Ето такива дебели. Той става мек. И след това, когато ще бъде готов пилав, да бъде цялен. Ето. Пратиме вътре лука. Ето, такъв нарязан лук. Пуснахме лука. Така го разбиваме. И след това така. Лук трябва да стане много дребен. Той ще разтае тук вътре. Ще пусне своя сок. Месото това ще го приеме. Много вкусно ще стане. Както лука стигна до златисто състояние, ето такова. Виждате ли? Ето така. Можем да дадем още малко огън. Значи лука беше доста, сега стана по-малко. И както дойде до златисто състояние, слагаме моркова. Значи слагаме моркова. Айде така. И така, нека малко да постои. И можем да го разбъркваме. Сега моркова също ще пусне своя сок. Правиме го до това състояние, дордето моркова ще стане много мек. Както ще стане по-мек, заливаме го с гореща вода. Задължително с гореща вода. Идеално. След това, както моркова малко стана мек, взимаме гореща вода задължително, за да не изстива това, да не изстива казане. И гореща вода поливаме. Ето така. Ето така. Достатъчно. И още 30-35 минути му даваме така във вода да се подготви. Както заляхме вода, след това взимаме една лъжица и слагаме сол. Не дейте се страхувайте, защото след това, когато ще сложите ориз ще приеме това. Ще приеме всичката сол. Няма да бъде солено. Слагате една лъжица сол и една лъжица взимате куркума. Куркума задължително зам да мирише и да бъде жълта. И слагате куркумата. Не дейте се плашите. Така. Много хубаво мирише. След това, когато сложихме сол и куркумата, взимаме и така разбъркваме го и оставаме. Може още да се слага зирата, обаче зира нямаме. Ще го направим без зира. Ето така.
Взимаме лъжицата и пробваме на сол. Идеално. Ето, както ви казах, моркова да бъде цял, по-малко да го мешаем. И така 30-35 минути. Нека да съвари месото. И така. Виждате, че лука пропадна. Много хубаво се получава. Също можете да сложите и червена паприка. Червен пипер по друг начин се казва. Идеално. Много хубаво. Тази паприка каптена. Да знаете как мирише. Идеално. Да пробваме едно месенцето. На сол много хубаво. Месото топ. Още малко и готово. След това, както варихме 30-35 минути, слагаме дафинов лист. Ето така. Слагаме 3-4 броя, да не е много, да не е горчиво. Вижте, лука пропадна, се остана само морков. Ето така го разбъркваме. Месото уже практически готово. Ето така и слагаме още на 4 минути. И го затваряме. След това, както варихме го 30-35 минути, слагаме равномерно рис. Ориз слагаме равномерно. Ориз задължително трябва да бъде умит. Слагаме ориз и след това равномерно го разпределяме. Ето така. Равномерно го разпределяме. И както го разпределихме равномерно, заливаме вода. Също водата трябва да бъде гореща. Заливаме да покрие ориз на 1 сант, горе-долу. Защото когато ориз ще приеме водата, ще стане сухо. Да не стане като каша, разбирате ли? Да бъде цял. Значи, както сложихме ориз, слагаме чесън. Ето, взимаме чесън, 3 глави, цели, направо, слагаме ги така. Ето. И една пърлива чушка, може и червена, по средата слагаме. Ето, виждаме, че още малко вода. Още малко. И готово. След това слагаме малък огън. Малък огън. И затваряме капака. И след това постепенно през 10-15 минути ще го провяраме ориз. Готов и колко трябва да го държим. Искам да ви покажа, значи как ориз взема вода. Ето виждате каква красота.
О, накрая ще видим как ще се получи. След това, както водата се постегна, взимаме така с лъжица и до дъното правим такива дупки. Виждаме, че там има още вода. Правим такива дупки, зам пар да минава и ориз по-бързо да се готви. Ето такива дупки правим. Смело. Ето тази чушка може вътре да се сложи. Айде, отивай. Ето такива дупки. И виждаме, че там има долу вода. Това означава, че водата хваща. Повече не трябва да добавяваме водата. Ето. Идеално. И пак затваряме. След 15-20 минути, както правихме така ориз, пробвахме го и събираме така ориз към центъра. Правим така в центъра шапка. Събираме го. Виждате, че тенджера много идеално работи и нищо не му залепва. Ето така събирате ориз. Смело към центъра и правите така. Такава шапка правите. Ето така. Пробваме ориз. Значи гледаме. Мекичко. Идеално. Виждате, че ориз се разсипва. Не се залюплява. Такав трябва да бъде. Ето. Така. Значи, както готов ориз, можем да го изключим и малко да се потъми, да си постои и вече след 5 минути ще го разбъркваме. Ето виждаме как се получи пилав. Взимаме и го разбъркваме. Ето. Дигаме месото. Моркова. Идеално се получи, вижте. Малко месото, где някъде има пригоря, но това е нищо. Много хубаво. Най-главното ти тенджера. Тенджера не залепва. Вижте. Ориз, вижте как се сипи. Това е най-важното. Ето. Не стана като каша. Ето, видяхте ли? Ето. Идеално. Айде. И така както постоя. Айш красота. И затваряме го и можем да хапваме. Пилав вече готов. Сега ще го пробваме. Ще го тестираме. Вижте каква красота. Как аз обичам. Вижте как се разсипва. Идеално. Взимаме месенцето. Айде. И може един чесън. Аз обичам чесън, когато става мек. Вижте как месото се направи. Вижте. Телешко, крехко месо. Вижте как. Огън. Вижте. Вижте месо. Как стана меко. Се разсипа. И ориз много идеален.
Пробуйте. Приятен апетит. Живи и здрави!